днешната тема Media Queries или медийни заявки, ако трябва да го кажем на български. Това са едни специални декларации в CSS, които се отбелязват с символа add, media, и с тях можем да правим responsive design, т.е. дизайн, който да отговаря на разделителната способност и на характеристиките на устройството, на което се гледа съответния сайт или приложение. И как работят тия неща? Ми работят с декларацията add media, която ни позволява да отделяме някаква част от стайлшита си или изобщо цял стайлшит файл, който да действа само и единствено при определени условия. Условия като размер на прозореца, нали, или на устройството, и също може да проверява какъв тип медиа е. Дали е нещо, което чете съдържанието, нали, някакъв скринридер, дали е принт, нали, печат, дали е екран, дали е мобилно устройство, всякакви такива неща могат да се определят с add media. Синтаксиса е много прост. Add media, празно място, правила някакви. Сега най-простия пример е add media print. И забележете, отваря се фигурна скоба и в нея отива CSS-а. В CSS това е единственото място, единственият начин да имате фигурна скоба в друга фигурна скоба. Защото селекторите си ги отваряте, си ги затваряте. Това нещо, пак с фигурни скоби като селекторите, се отваря, но може да съдържа много селектори. Може да съдържа всякакъв CSS код. Нещата след media могат да се комбинират с оператори, които са и или. И се пише с английската думичка and, или се пише с запетайка. И можете да правите всякакви комбинации от тези филтри. Значи това, което виждате тук, примерно, аз после ще ви говоря за отделните филтри, но това, което виждате тук, ще избере всичко, което има някакъв екран, нали, лаптопи, телефони, всичко, телевизори, и има най-много ширина 960 пиксела. Или, нали, запетая, print. Или е принтера ви, като тръгне да ви печата страницата, да приложи този стил. Значи за всичко, което има екран и е под 960 пиксела, или за всичко, което печата на хартия, това Media Query ще направи параграфите да са с font size small. Освен това, имаме и оператор not, който добавен, разделен с space пред какъвто и да е филтър, прави обратното му. Значи, ако кажем media not print, това ще бъде всичко, освен печатните медии. Или ако кажем media not screen, ще бъде всичко без екран. Може да се използва с всеки валиден филтър за медиа. Сега, въпросните филтри най-общо са два вида. Единият вид са тези, които дефинират каква медия таргетираме. Възможните опции са, някои от възможните опции, те има много, са all, което е всички възможни. Нали, ако искате някакво media query, което да важи за всичко, all. На screen, всичко с екран, TV, всичко, което се представя за телевизор. Нали? Print, всичко, което се печата, projection, това е това, което тук ви показва слайдовете. Да, както съм писал тук, all покрива всички възможни. Това са единия вид. Другия вид са филтри за някаква характеристика на устройството. Значи, те се разделят с две точки. Характеристиката, две точки,
търсената стойност, търсената от нас стойност, която се опитваме да таргетираме. Филтрите за характеристика, те са много дефинирани в спецификацията, обаче това устройство какво ще ви върне, на кои ще ви върне положителна и на кои отрицателна стойност, зависи изцяло от самото устройство. Ако устройството не е направено да засичат дали му се сменя портрет и Landscape Mode, вие можете цял ден да го питате дали е портрет или Landscape, то като не отговори нищо, ще ви стане невалидно query-то. Затова, когато ползвате филтри за характеристика, е хубаво да знаете какви устройства, на какви устройства ще се ползва предимно това нещо. Да внимавате да не усъкатите стайлшита си, като използвате някаква характеристика, която то няма да я разбере, някои от устройства, които ще се ползват, няма да я разбере и съответно ще остане без една сериозна част от вашия CSS. Към момента поддръжката на всякакви такива характеристики е много калпава. И общо взето нещата, които можете да използвате безопасно и да разчитате, че ще сработят винаги, са min-width, max-width. Толкова. Сега има много други неща, които се поддържат от много устройства, обаче от още повече не се поддържат. И вече от вас зависи, ако си напишете по някакъв определен начин кода, така че тези query-та с по-екзотичните филтри да не усъкътяват експириенса в тия устройства, можете да ги ползвате. Обаче ако е за нещо супер важно, примерно с... какво беше? Имаше някакво за... дето детектва дали е handheld устройство. И ако кажете, че на handheld устройствата ще се сменя целият layout и ще напишете там 1000 реда CSS и някое устройство, което е handheld, като не го поддържа този филтър, като не го разбира, ще ви принти десктоп стайлшита, което е силно нежелателно. Затова ползвате min-width и max-width и между другото в сигурно 90% от случаите няма и да ви трябва нещо друго. Сега много приказах за това, ама да ви кажа все пак какво е min-width. Това засича минималната ширина на браузъра, при която query-то ще сработи. Тоест, ако кажете min-width 960 пиксела, това query, кода, който е в него, ще влезе в сила за всички устройства, които имат най-малко 960 пиксела ширина. Стойностите, които приема min-width, са само в пиксели. Съответно има и max-width, което е обратното. Ако кажете max-width 960 пиксела, ще ви намира всички устройства под 960 пиксела ширина. Имайте предвид, че на един телефон или таблет, като го въртите, му се променя ширината, защото височината става ширина и обратното. Така че те имат по две такива стъпки, да ги наречем. Как се използва всичко това, ще научите. Освен във вашия стайлшит, както ви показах в някои от предните слайдове, нали, с този синтаксис, можете да си дефинирате съвсем отделни стайлшит файлове за различни устройства и да ги викате по този начин. Това е в HTML, нали? Викате link.rel stylesheet, атрибута media, равно на вътре си пишете media query-то по същите правила, както беше оттатък. И после href, нали, еди кой си файл. И в този пример, ако имаме устройство с ширина най-много до 960 пиксела, което са повечето таблети. Сега ще кажете, има таблети 1200 пиксела. Ще ви разкажа след малко за това, защото не е важно.
Значи, това нещо ще вземе StyleSheet Mobile CSS, само него, за устройства, които имат ширина до 960 пиксела. За тия, които имат минимум 961 пиксела ширина, ще вземе Desktop CSS. За принтера ще игнорира изцяло другите файлове и ще зареди Print CSS, защото имаме StyleSheet Media Print. И на всяко такова устройство, тия файлове, които не отговарят на изискванията, изобщо няма да бъдат заредени. Браузъра няма да си ги поиска от сървъра. Така че един вид намалявате и лоуда на целия сайт, тежестта му, ако изберете този подход. Сега не казвам, че е най-добрия, има си приложение. Ще ви говоря за приложенията му. Сега това, което ви казах за пикселите. При мобилните устройства има два вида размер на екрана. Единия е това, което пише там в GSM Arena или какви бяха сайтовете, дето им пише спецификациите. Там пише, че таблета ви е с 2200 пиксела на 1100 пиксела примерно. И той наистина е с толкова. Хардуерно има толкова пиксели. Тия числа са някакви измислени, сега не се сещам точно как вървяха. Обаче, за нуждите на браузъра ви, него не го интересува, че вие можете да показвате 4 пъти по-детайлна картина върху вашите там 10 инча. Освен тази резолюция има и така наречената ефективна резолюция. И фактически тези примерно 2200 на... Що не кажа всъщност някакви истински числа? Примерно на един iPhone от старите, екрана му е 960 на 640 пиксела. Обаче един браузър в него всъщност е 480 на 320. Двойно по-малко, защото всеки пиксел е 4 пъти по-детайлен. Всъщност за всеки един пиксел, както сте си го описали в CSS-а примерно, там светят 4 пиксела. Което какво ви помага? Ми прави ви текста много по-четим. И какъв е смисъл да го има това нещо? Представете си, че тия 960 на 640 пиксела върху едно такова екран ще ги покаже едно към едно. Какво получавате? Получавате много ситен шрифт, защото сложили сте си шрифта на параграфите 12 пиксела, което за десктоп е окей, малко дребничко и вече не е много на мода да е толкова дребно. Обаче тия 12 пиксела на това екранче, което има една резолюция близка до мъничък десктоп, или някакъв стар лаптоп примерно, това нещо ще бъде супер дребно. Няма никакъв смисъл да бъде така. Затова всички устройства, които имат така по-висока резолюция, при Apple-ските се казва Retina, при Android се казва както производителя си иска, имате две резолюции, реалната и два пъти по-малка ефективна. Сега не знам дали има някакви междинни стъпки, при Android може и да има някакви 1,5. Не съм сигурен, мисля, че съм мяркал нещо такова в там андроидските гайдлайнове, но в повечето случаи, пак казвам, може би във всичките, са или 1 към 1 или 2 към 1. 1 към 1 са по-старите устройства, примерно там iPad 1.2, които са с 1024 на 768 и си толкова. По-новия, който е с Retina дисплей, то се пада 2048 на 1000 и нещо. Само че на двата екрана, въпреки че един е 4 пъти по-детайлен, вашия сайт ще излезе еднакво голям и вашия шрифт от 12 пиксела ще излезе еднакво голям. И това нещо е много важно да го запомните, защото важи и за медиа query-тата, медиа декларациите. Защото като кажете, че ще ползвате за мобилни телефони едни стилове, няма да кажете, че ще бъдат под 960 пиксела, колкото е примерно на iPhone на дългата страна, ами ще кажете, че са 480 пиксела и то ще ви разбере правилно. И това нещо го имайте предвид за всички по-големи
всички устройства с по-голяма резолюция. Същото важи между другото и за Retina MacBook-овете, които са там много хиляди на много хиляди резолюция, но реално показват картина 1400 на какво се пада там, на 800-900, не помня цифрите. И така, това е важно да се помни. Това важи за пикселите в CSS навсякъде и важи за Media Query. Не знам колко пъти вече го казах. Сега, след като имаме такива мощни инструменти, или толкова много възможности, е много важно какъв подход ще изберем, за да ги използваме. Очевидно единият начин е Mobile First. Другия начин е Desktop First. Все от някъде трябва да се почне или от малкото, или от голямото. И третия начин е изцяло отделни стилове. Едното си е едно, не се покрива по никакъв начин с другото, другото си е за себе си. Какво означава Mobile First? Стиловете, общите стилове, които пишем в началото, не ги слагаме в някакво Media Query. Както си пишем CSS, тия стилове ги пишем за мобилните устройства. Започваме с най-общите неща, които ще важат и за мобилните устройства, и за телефони, таблети, десктоп монитори, там разни големи телевизори, всичко. Първо тия неща, които са общи. Оттам нататък дефинираме за следващия най-малък размер. Ако приемем, че най-малкият ни размер са телефоните, оттам нататък с Media Query дефинираме таблетите, с какво ще се различават от по-малките. На таблета, примерно, можем да си позволим малко по-голям шрифт, можем да си позволим малко повече декорация, можем да си позволим някакъв лейаут, да не е всичко в една колона. И така, дефинираме ги там тия неща. И очакваме, че тия неща ще важат и нагоре за по-големите екрани. После за още по-големите. Започваме за десктопите. Там вече предполагаме, че имаме бърз интернет, можем да заредим по-големи картинки за фон, имаме и повече място, по-сложен лейаут, повече колони и така нататък. Значи започва се от най-общите неща, които важат за всички, които важат и за мобилните, оттам нататък за по-големите. Това нещо може да изглежда така. Значи в този пример започваме с body елемента, казваме, че ще има фон бяло, цвят на текста 333, някакво много тъмно сиво и font size 12 пиксела. И после пишем, че параграфите и първите три размера хединги ще имат марджин горе и долу по 10 пиксела, отстрани по 0. Сега това за телефоните е окей. Там нататък казваме Media Screen, всичко, което има екран, и минимална ширина 768. Тоест, общо взето от най-малките таблети нагоре имаме повече място, можем да си позволим на body font size да бъде 14 пиксела вместо 12 и можем да си позволим там параграфите и h-овете да имат малко повече марджин. Имаме повече място, боравим се с него. Сега забележете, тук в body не съм писал нищо за color, не съм писал нищо за бекграунда. Те си остават, защото тия горе важат за всички. Font size, ако засечем, че сме ако браузъра засече, че сме в такова устройство, ще ползва това 14 пиксела, не 12 пиксела, ще го override. Значи, Media Query-то естествено се счита за по-конкретно отколкото без Media Query. Или ако имате нещо в две Media Query-та, второто, колкото по-надолу в кода, толкова по-голяма тежест има. Така, дефинирали сме за таблетите какво искаме. Оттам нататък искаме да хванем лаптопите и нагоре десктоп мониторите. Казваме най-малко 1200 пиксела ширина. Това покрива почти всички лаптопи, всички десктоп монитори от последните години. И там вече знаем, че имаме пълния лейаут. Можем да кажем, че на bodyто font size ще стане 15. Можем да си позволим шрифта да го направим малко по-блед, още по-стилно да изглежда такова. Изсветляваме го леко 555. Слагаме една голяма картинка за фон, понеже
най-вероятно като сме на компютър ще имаме по-бърз интернет, няма да дразним хората да чакат да си заредат 300 килобайта картинка на телефона. Освен това, дефинираме, че линковете няма да имат декорация, пък като ги хавърнем ще слага underline. Нали? Това нещо не можем да го направим на телефоните, изобщо на touch девайсите, защото там нали, няма хавър и на линковете, ако им махнем underline, няма да знаят най-вероятно хората, че са линкове. И така. И тези неща ще важат само за големите екрани. Всичко ясно, нали? Така. Другия вариант, Desktop First. Започваме от десктопския вариант, нали? От пълния лейаут на сайта, както сме си свикнали, както си пишем нещата, ако нямахме Media Query-та. Дефинираме си как ще ни изглежда сайта и оттам нататък започваме в обратната посока. Ако се смали екрана малко, нали, ако минем от десктоп на таблет, какви промени трябва да направим, за да използваем дизайна? Там смаляваме примерно малко шрифтовете, добавяме подчертавки на атата, смаляваме шрифта, някакви такива неща. И оттам нататък пък още по-малко, като стане като за телефон, примерно тук на H1-то му махаме тия декорации. Горе е описано с някакъв бордър отдолу да има някаква чертичка, махаме декорациите, става съвсем простичко. Сега, за един телефон, нали, с ширина под 480 пиксела, ще важат и двете Media Query-та. Нали се сещате? Защото и двете, нали, там 480 е под 480 и под 768. Така че те ще се оверрайдват взаимно. Естествено ще важат и горните неща, които са извън Media Query. Сега този подход е хубав, когато имате някакъв съществуващ код, очевидно, и искате да си направите сайта responsive. Нали, да не тръгвате да пренаписвате всичко от начало, можете просто да си добавите override, нали, което не искате да изглежда по същия начин на мобилната версия, си го override-вате и си го предефинирате в Media Query-тата. Mobile First подхода пък е добър, ако започвате нещо на чисто, защото просто е по-чист като цяло. И има още едно предимство, че мобилните устройства няма да прочетат, примерно ако сте на един телефон, телефона ви като стигне до това Media Screen and Min Width 1200 пиксела, ще игнорира всичко надолу. И няма да зареди, примерно, този image bg.png, няма да го зареди, защото не му трябва. И в този смисъл Mobile First подхода прави сайта ви по-бърз за зареждане на мобилни устройства. Това беше за Desktop First. И другия метод с отделни стилове. Значи можете всичкия си CSS да го сложите в няколко Media Query-та, да нямате такъв код извън Media Query-тата. Могат да са отделни файлове, както ви показах с линкове с Media Property. Могат и да са в един стайлшит, просто да са в Media Query блокове. Какъв е смисъл на това нещо? Ами смисъл е, че има дизайни, където десктоп версията няма почти нищо общо или направо нищо общо с мобилната версия. По причини. Тогава не пречи и така да направите. Един малък, почти незначителен бонус от тая работа е, че нали, десктоп версията ви няма да зареди мобилния стайлшит. В този вариант зареждате при всяка ситуация да зареждате минималния възможен код. Нали, няма излишен код, няма оверрайдване, обаче пък има двойно писане тук-таме. Нали, където се припокриват нещата, трябва на двете места да ги дефинирате. Други предимства
на отделните стилове, че като имате някакъв по-голям проект с много стилове, с много елементи и дали ще почнете от мобайл или от десктоп, в един момент ще стигне там, че едно нещо един, два, три пъти може да се препокрива от различни неща и да се чудите този бордър откъде дойде, сега къде да го махам, тук едни импортанти да слагаме да важи това правило. Стават едни обърквания, които водят до писане на по-кофти код, за което аз през повечето време съм много виновен. Но е по-бързо. Това нещо, ако го направим с отделни стилове, ще изглежда нещо такова. Нали, имаме един стил до 768 и друг от 769 и нагоре. И могат да са коренно различни неща дефинирани в двете. Никой от долните няма да важи за горното, никой от горните няма да важи за долното. Тук е съвсем ясно. И за да се справят добре мобилните устройства с стайлшитовете ви и да знаят как да ви показват лейаута, хубава работа, то ми е очистило тага. Има един метатаг, който се слага, който е тук между двата параграфа, но вие не го виждате. Ще ви го покажа тук на сайта. Е това нещо, което го подчертах. То малко дребно. Мета, значи къде се слага? В header на HTML-а. Мета, name viewport, content и има двойки name и value. Сега за това, което ще ползвате през повечето време е initial width 1 или initial scale 1 ли беше? Да. Initial scale равно на 1. Е тук в контента. И могат да се добавят и много други неща. Това са всъщност някакви настройки на вашите мобилни устройства, които си имат някакво стандартно поведение в браузъра, което се дефинира от браузъра, и вие можете да променяте това поведение. Примерно, Safari за iOS има, нали, по принцип е направено да не предполага, че сайтовете са responsive, ами да се опитва да смали сайта на целия екран, за да видите целия сайт. Нали? И затова вие като му кажете Initial Scale 1, означава не дей молите да ми шринкваш сайта, защото аз съм си го направил да се побира на този размер и на този екран и да работи добре с него. Сега да видя някъде дали го има написано цялото нещо. Ето го. Нещо такова изглежда. Да, даже това е перфектно. Meta name viewport, content width равно на device width, initial scale равно на 1. Можете да минете без width равно на device width. Важното тук е initial scale 1, за да не тръгне да ви го скелва. И нали, язък ви за това, че сте го правили да се преподреждат нещата на мобилните устройства. Сега тук има на този линк, който отворих, има за всички или почти всички възможни параметри на Meta Viewport, кое в кой браузър се поддържа, как работи. Има много подробен анализ на всичките тия неща, който ще е хубаво в някакъв момент да го прочетете, не е нужно да го помните, просто да имате представа, защото има страшно много неща, които можете да правите с това и при някакви по-специфични изисквания от страна на клиента може да ви се наложи да правите някои от тия шашми, които позволяват другите пропъртита. Има едно нещо, което никога не трябва да правите, иначе пък се поддържа навсякъде, няма проблем. Само да ви го покажа.
Ако го намеря, как беше user scalable? Да. Това нещо. User scalable можете да кажете не, т.е. потребителя, като прави така по екрана, да не може да го ресайзва, да не може да го смалява, да не може да го оголемява. Както е писал човека, this is an abomination that must not be used. Защо не трябва да се ползва? Ами, защото един потребител е свикнал с телефона си, знае му възможностите и вие не знаете той какви предпочитания има, не знаете какви проблеми може да има. Нали, примерно може да не довижда и да е свикнал да зумва всеки сайт. Вие като му отнемете тая възможност, всъщност го прецаквате. Иначе много хубаво, като направите да не може да се зумва, много стабилно стоят в екрана, приличат на native апове, обаче всъщност си усъкътявате сайтовете и дизайните по този начин. Така че user scalable не. Иначе това minimum scale и maximum scale, с тях могат да се правят много готини трикове. Примерно, ако искате, значи имаме такъв пример на работа от последните месеци. На един сайт има само два режима, само десктоп и мобайл, няма нищо помежду. Обаче десктоп дизайна е за 1200 пиксела нагоре. И нали не върви на един таблет, който е на примерно 1024 пиксела ширина, да му слагаме същия дизайн като за такова телефонче. И с тези минимум и максимум скейл, с някакви 0,0 еди колко си, те вече според нали, това какво ви трябва си нагаждате, можете да направите този големия сайт, нали, дето е за 1200 и нагоре, всъщност да го показва върху 1024 екрана, нали, леко зумнат, малко по-дребен, обаче всичко си е по местата и изглежда перфектно. За всякакви такива истории можете да разглеждате тези шашми. Сега... Аз излязох от... Да. Това беше за Meta Viewport. Не пропускайте да го слагате този таг. Аз ще поправя слайда така, че тук по средата да се вижда, да можете да си го копирате, да си го ползвате. Общо взето, всеки ваш дизайн, който ще ползва Media Queries, е хубаво да има и този таг в хеда си. Meta Viewport. Естествено, Explorer 8, няма как да не го споменем. Между 5 и 7-8% още се ползва от всички потребители по света и не разбира какво означава AdMedia. Това по принцип не ни бърка, защото нали, няма мобилен браузър Explorer 8 и не ни интересува потребителя, ако в неговия си браузър си смали просто прозореца до абсурдни размери. Това са някакви edge кейсове. Обаче имаме много сериозен проблем, ако пишем Mobile First. Защото ние ще си напишем мобилните стилове, ще започнем да ги екстендваме за таблети и десктопи, браузъра няма да ги разбере и нали, на вашия 1920 на 1200 монитор ще ви покажа мобилния стайлшит. За да ги разбира Explorer 8 медията, Media Query-тата, трябва с JavaScript да му обясним как работят и да симулира поведението на нормалните браузъри. Това става с една от няколко библиотечки, които има написани. Тая съм взел за пример. Общо взето по еднакъв начин работят, която се зарежда от CDN на Google. Няма нужда да смъквате някакви файлове, да ги слагате, копирате този код в хеда си и с всяко зареждане на страницата сайта ви ще зареди едно много малко скриптче от Google. В смисъл, то не че е на Google, просто при тях е хостнато. Не знам на кого е.
това нещо се слага в header. Сега, какви са тия странни тагове? Това са едни тагове, дето си ги разбира само Explorer. Тоест, това нещо няма да влезе в сила за другите браузъри, те няма да зареждат излишни килобайти или байтове. И освен това, ще зареди само ако Explorer ви е по-малък от 9. Това if, LT, нали, lower than и е 9. И накрая NDIF. Това са на Microsoft някакви измишлотини, които в крайна сметка влизат в употреба точно за да се предотвратят другите им глупости. Така че браво Microsoft, добра работа. Въпроси? Как можем да тестваме шифри, когато на различни екрана? Това е рецепт, че имам други телефони. Но нямаме таблетка така и пишем кода, да се имам отговор. Значи абсолютно никакъв проблем. Гледай как става. Отваряме един браузър. Вадим инспекта, залепаме го отстрани и ползваме това. И вижте горе, даже в ъгъла, пише в момента на какви пиксели сме. И така много бързо гледаме как се преподреждат нещата. Даже, сега е тук на тая стъпка, 768 е, превключва от единия лейаут на другия, така е направен този сайт, и добавя колоната, като за десктоп. Тук я скрива и я замества с това падащо меню. Това си е същия HTML, нали? Просто с различен CSS. И сега ако погледна някой елемент в инспекта, може би лито, ако намерите елемент, за който има някакви media query-та в сила, те ще се виждат тук долу в кода. Сега защо не виждам нищо? Нали, уж съм на малък екран, някакви специфични за малки екран неща гледам, а пък не ги виждам да са дефинирани, защото този сайт е написан Mobile First. И стандартните му стайл шитове са за мобилната версия. Сега ако го оголемя това нещо, вижте какво се появи тук. Нали? Ако имаме поне 768 пиксела ширина, давай слагай там менюто отстрани и така нататък. Сега, това е единия вариант. ADAP имаха някакво тулче за целта, не съм го... не съм го ползвал, знам само, че има нещо. Защо си отворихме? Сега, имаше едно сайтче, ето го. Някой си Мат Кърсли е направил това подобно нещо, което просто отваря няколко iframe към сайта, към който искате. Примерно ще взема на roots сайта, ще го сложа тук и ви зарежда същия сайт в няколко iframe. Нали си спомняте какво са iframe-ите? Прозорци към други сайтове. И всъщност виждате сайт by сайт как ще изглежда в различни резолюции. Тук има едно тик, че можете да изберете device sizes, т.е. да взема на някакви характерни, такива по-популярни устройства размерите. Ето тук примерно за малко телефонче, като тия Galaxy Mini или какви бяха. Тук като за iPhone, като за малък таблет, като за голям таблет и така нататък. И можете да видите как ще изглеждат общо взето. Защото нали, ширината добре, ама е хубаво да видите и на височина къде е, защото понякога е важно нещо да влезе нали, в кадър или да не се отсича на никъде. Вече според дизайна. Можете да използвате това нещо, аз ще го включа в бележките към лекцията. mattkersli.com/responsive е адреса.
Ами това са двата начина. Общо взето и аз така го правя, в смисъл като тествам нещо за responsive, слагам инспекта отстрани и хем виждам, нали, от едната страна какво е положението, какво гледам, хем от другата страна си нагаждам до толкова пиксела, колкото ми трябва. Има едни плагини за браузърите, които ви позволяват да си ресайзнете браузъра до определен размер. И има там, нали, предефинирани размери, подобно на този сайт, който ви показах, някакви по-популярни такива, размерите на по-популярни устройства. Те обаче не са много хубави, защото Windows, или естествено Windows, в тая ширина ви включва и скрол бара. И фактически вие казвате 768, ама той е 768 минус 16 или минус 18 или минус колкото ви е широк скрол бара. Сега не знам, гледам, че Chrome са направили такъв малко като Apple-ския скрол бар, ама не знам дали влиза в ширината. По дефолт влиза. Сега ако Chrome са го направили да не се брои към тия общите пиксели, добре. Ако сте на Mac, нямате проблеми, там скрол бар е вълшебен. И така, други въпроси? Да? Добре, кога в пиксели и кога в проценти? Значи, media query-тата задължително в пиксели. Оттам нататък, ако работите с някакъв grid, нали, фиксиран брой колони, да избирате определен брой измежду тях, както е в Bootstrap примерно, най-добре е в проценти. Защо е най-добре в проценти? Защото много лесно можете да превключвате между няколко стъпки. Примерно, не е задължително целият ви сайт да бъде винаги 100%. Нали? Ако нещо обхваща 12 колони, вие 12 колони грида, не е задължително тези 12 колони са 100% от цялото. Винаги можете, и през повечето време е хубаво, да си правите някакъв контейнер, който е с фиксирана ширина. Например, като се ресайзва от телефон нагоре, нали, на телефон ясно там 100%, защото ни трябва всеки пиксел от ширината. Обаче оттам нагоре е хубаво да имаме няколко стъпки. Примерно имаме една стъпка при 1024 пиксела ширина, която, нали, десктопа си стои, лейаута си стои толкова широк, въпреки че десктопа малко повече от това става. Там нататък, примерно на 1280 имаме втора стъпка, където са повечето лаптопи. Нали? Разширява се цялото нещо наведнъж и оттам нататък екрана може да расте. Защото ако стоим постоянно на 100%, това при някои сайтове може да бъде търсен ефект, нали? Могат да се постигат много интересни неща с това. Обаче за някакъв по-сложен лейаут, ако имаме вътре, става изключително сложно, ако имаме нефиксиран брой стъпки, с които работим, ами буквално безброй стъпки. Сега, дали трябва да се ползват фиксирани или такива изцяло в проценти на 100%, зависи от дизайна. Ако е по-простичък дизайн, в смисъл, нали, по-семпъл, по-малко елементи, повече трябва да се постигне някакъв визуален такъв ефект, някакъв драматизъм, нали, тогава може да бъде на 100%. Стават ужасни проблеми, ако искаме нещото да бъде на 100% винаги и имаме сложен лейаут. Това сме го правили за клиенти по тяхно изискване и е просто някакъв кошмар. Не си го причинявайте, ако можете. И така. Надявам се, това отговаря на въпроса. Добре. Още? За различните браузъри в Android,
за повечето неща са еднакви. За специфичните неща и за някакви такива по-нови истории, примерно като Date Picker, вградения Date Picker, ако трябва да се ползва, ако имате Field Type Date, тогава не можете да разчитате на еднакво поведение. Примерно, точно за Date Picker, каквото и да правите, вградения браузър на Android винаги подрежда там дата, месец, година по определен начин и не можете да ги размените. Сега това до някъде е оправдано, защото потребителя се предполага, че си ползва този формат на датите и иска в календара и в браузъра и в адресната книга да са му в един стил. Да. Обаче в Chrome пък примерно могат да се преподредат. И за такива по-нови неща или по-пипкави или за неща, които са свързани с вградената функционалност, там не може да се разчита, че ще бъдат еднакви. И хубаво е да се тества и в Chrome, и в вградения браузър. Там разни Opera Mini, в тях няма смисъл, там ясно, че ще се счупи всичко. За Opera Mini казвал ли съм ви, между другото? Не съм. Значи нещо много важно за Opera Mini, защото има някакъв процент хора, които го ползват и ако говорите с клиенти, може да стане дума за поддръжка на Opera Mini. Това не е точно браузър Opera Mini, не го казвам в някакъв преносен смисъл, ами буквално. Значи Opera Mini как действа? Вие му давате някакъв адрес, то на някакъв си там сървър на Opera намира този адрес, рендерира на сървъра при тях, рендерира страницата, прави страница и ви изпраща снимка от тая страница. Така че на Opera Mini, примерно, не очаквайте никакви JavaScript-ове да работят, някакви лейаути могат да са странни, изобщо очаквайте всичко. Сега не знам да не са го променили през последните месеци, но доколкото знам, просто така има философията на браузъра, защото той е за по-слабите телефони, където не искате да ги товарите с някакви сложни изчисления да стават там, някакви тежки сайтове, дето да ги забиват и така. Така че това го имайте преди за Opera Mini. Друго? Добре. Значи, считам, че това е откъм въпроси.